По точката, касаеща продажбата на сградата, имаме решение на принципала, с което решението е против продажбата на сградата. Добро решение по отношение на ситуиране на сградата и последващи движения за прехвърлянето на собственост върху друг акционер, съгласно административните разпоредби в касаещи закона за приватизация след приватизационен контрол. Има и за изградени работни комисии в общината. Най-вероятно ще започнат разговори в тази посока с обсъждането на възможности за преотстъпване или заплащане на съответната сграда. Но това са неща, които предстоят. Чисто технически и във времето. Други акценти... Технически и административно-правни. Да. Други акценти, професори, от днешното общо събрание, интересни и важни за града, излязоха ли? Не, те касаят повече дейността на болницата, отчета за миналата година, който е индивидуално и консолидирания, разпределението на печалбата за покриването на стари задължения. Така че там също имаме и подкрепа на държавата. Да разбирам, доволен ли сте от развоя на тези събития? Всяко едно движение, което е в посока на интерес на лечебното заведение и посока на развитието на болницата, съм доволен.